Класика в жанра Mercedes E350 AMG пакет Formatic 2012 година. Сега ще ви го представя. Може да го вземете при нас със собствен лизинг, без доказане на доходите, но първа за колата, както винаги, заповядайте с мен. Ами AMG-то си AMG, вътре, вънка, просто истинска красота. Колата разполага с доста екстри, разбира се, AMG салон, волан също, имаме D-Stronic Line Assist, мъртва точка на огледалата, панорама, много хубава екстра, подгрев на седалките, както и въздушно качване Airmatic. Страхотна екстра, страхотни екстри като цяло, да не забравим F1 скорости. Колата си заслужава всяка една стотинка, така че заповядайте при нас да я видите, да я разгледате. Сега ще ви покажа мястото зад мен или пасажирските седалки. Айде! За място няма да коментирам. Колкото искате, заповядайте да видите. Това е колата за дълъг път, за да се возите отзаде, си правите кефа. Това е колата. Разбира се, S-класата е най-добре, но за средния клас това за мен лично е автомобила. Много голяма видимост, кожаното табло е уникално, вижда се страхотно, панорамата, всичко е уникално в тази кола. Така че няма какво да ви притеснява. Елате, вижте я и действаме. Айде сега и багажника. Ами класата си е класа. Място колкото искате. Абсолютно събирате всичко. Тръгвате за дълъг път. Една от най-удобните коли за дълъг път. Имаме, разбира се, резервна гума, рядко вече срещана е екстра, но имаме в случая както крик и други такива принадлежности. Сега ще ви покажа и двигателя на автомобила и продължаваме. Тройка дизел, 265 конски сили, Formatic 4x4, което я прави изключително здрава, динамична и много устойчива в завоите. 7 скорости, мотора на CLS, както и на R-класата, слагат го там. Много силен, много здрав мотор, няма какво да ви притеснява. Качвате се, тръгвате, натискате газта, абсолютно никъде, никакви проблеми. Може да вземете за 3067 евро или 6000 лева с нашия собствен лизинг без доказане на доходите. Идвате в рамките на деня, лична карта, шофьорска книжка и тръгвате с този прекрасен автомобил, с тази класика в жанра. Така че очаквам ви София, Ботевградско шосе номер 300. Ако ви е харесало видеото, моля последвайте ни в TikTok, Instagram, YouTube и Facebook. За повече информация долу в описанието. Чао от мен, до скоро!